Твоето връщество. Даряваме с благодат, аз те хваля и се покланя. Аз те хваля и се покланя пред теб, аз те хваля, ти си Бог. Аз те хваля и се покланя. Аз те хваля и се покланя пред теб, аз те хваля, ти си Бог. Аз виждам Твоята слава, спасителната сила. Ти си мой Създател и моя камера. Аз те хваля и се покланя. Аз те хваля и се покланя пред теб. Аз те хваля, ти си Бог. Аз те хваля и се покланя. Аз те хваля и се покланя пред теб. Аз те хваля, ти си Бог. Аз виждам красотата, всички да му кажем. Аз виждам красотата на Твоите творения и Твоето могъщество. Даряваме с благодат, аз те хваля и се покланя. Аз те хваля и се покланя пред теб. Аз те хваля, ти си Бог. Аз те хваля и се покланя. Аз те хваля и се покланя пред теб. Аз те хваля, ти си Бог. Цялата зала да му запеем. Аз те хваля и се покланя. Кажи му. Аз те хваля и се покланя пред теб. Аз те хваля, ти си Бог. Още веднъж всички. Аз те хваля и се покланя. Аз те хваля и се покланя пред теб. Аз те хваля, ти си Бог. Аз те хваля и се покланя. Аз те хваля и се покланя пред теб. Аз те хваля, ти си Бог. Аз те хваля и се покланя. Аз те хваля и се покланя пред теб. Аз те хваля, ти си Благославяме Твоето име, издигаме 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 Твоето име. И нека всички го издигнем тази вечер и да му кажем, че няма никой като Него. Алелуя. Аз искам да кажа на всички вас, добре дошли тази вечер на конференцията, посветена на библейските пророчества за последното време. Аз вярвам, че това наистина ще бъде един специален момент на откровение, затова Бог да ни покаже в какво време живееме, колко е специално то, колко е важно да разпознаваме това последно време, нещата свързани с Апокалипсиса, с откровението на Йоан, с последните дни и времена. И ние като църква имаме изключително важно значение точно в това време да изпълним своята роля. Повече от всякога
Бог разчита на църквата на последното време, на нашето поколение, на теб и на мен. Дигни ръката и кажи: тук съм, Боже! Алелуя! Да изпълним своята мисия и Божията слава да изпълни цялата земя. Аз искам само да ви споделя един стих, който Бог е вложил в сърцето ми за тази вечер, да ви окуража с него, свързано с конференцията. И това е Исаия 60 глава. В първи стих се казва: стани и свети. Защото може тъмнина да покрива цялата земя, обаче Божията слава усия върху тебе. И не се страхувайте в последно време. Какви ужаси, какви неприятности, какви трудности, какви земетресения, какви катаклизми ще се случват, какви икономически рецесии или кризи, как ще се сгромолясват неща от човешката система в този свят. Искам да ти кажа, че Бог има призив за тебе да станеш и да светиш точно във време като това. Света има нужда да вижда Божията слава чрез тебе. Обърни се към някой, който е до тебе, му кажи: чрез тебе Божията слава на тази земя. В това последно време, точно сега. И заедно в името на Исус да кажем амин. Аз вярвам, че това ще бъде едно страхотно време за тази конференция. Абсолютно, абсолютно благословение за всеки един от вас по-отделно и за цялото тяло Христово. Аз искам така, понеже това е днес първата вечер на конференцията, по един български начин да изразим своето топло гостоприемство и по този начин да покажем колко много обичаме нашите гости, оценяваме това, че те са пропътували всичките тези хиляди мили и километри, за да могат да дойдат тук, да отделят този уикенд и да ни послужат с Божието Слово за това, което Духа говори на църквата в това последно време. И аз искам, преди да преминем по-нататък в богослужението, да ръкопляскаме за нашите гости. So, Dr. and Mrs. Sutton, Pastor Jim, Pastor Terry, would you please come on the stage? Халелуя! Така, понеже тук осветлението е доста силно и аз не виждам напълно в залата, ако имаме готовност, заповядайте напред. Yes, thank you. По стар така български обичай, аз вярвам, че има страхотна къде да застана библейска символика в това, което се случва в момента. Както виждате, това е хляб и хляба на живота е нашия Господ Исус Христос, Божието Слово. И заедно с това имаме сол. Исус каза, че ние сме солта на земята. Амин. И солта е тази, която ни пази да бъдем здрави, безкомпромисни в своето ходене и своя живот за Господа. И тя укрепява и усилва нашите качества и таланти, които Бог е вложил в нас, за да му служим. И след това имаме също и мед, който е благословението и помазанието, вярвам, като символ на Святия Дух върху нашия живот. So by this way, with the bread, with the salt and with the honey, we want to tell you that you are so welcome and you can just break from the bread and dip in the salt or in the honey if you like. And in this way we say you are so welcome. If you want, you can mix it. Or you can take it separately. Нека да им ръкопляскаме още веднъж. Go ahead, baby. Имаме също и китка здравец. This flower is called health, you know. And when they give you this green flower, they wish you to be healthy. In the name of Jesus. За кой са цветенцата? Супер.
Нека да им ръкопляскаме още веднъж. Thank you. Thank you very much. Thank you. So welcome. So welcome. Слава на Бога. Амин. Готови ли сте за този уикенд? Are you ready? Готови ли сте? We are going to have a powerful time in the Spirit. Ще имаме силно време в духа. God's hand is upon this conference. Божията ръка е върху тази конференция. And we are so honored to be here with you. Ние сме толкова привилегировани да бъдем тук с вас. My wife Cherie and I were here a few years ago. It was a little colder at that time. Аз и моята съпруга Шери бяхме веднъж преди това в България, само че беше по-студено първия път. You heated the building up as much as you could. И вие загрявахте тази зала колкото се може But повече. it was very hot in the spirit in this place. Но беше много горещо в духа на това място. Amen. And I'm very glad that you're full of faith. Аз се радвам, че вие сте пълни с вяра. And as we have come to prepare for И this weekend. ние сме тук с очакване за този уикенд. We are very honored to have Dr. Hilton Sutton and his wife. И сме с голяма чест привилегировани да имаме доктор Сътън и неговата съпруга. God is speaking to the body of Christ around the world through the prophetic word that's in his heart. Бог говори на тялото Христово по целия свят чрез пророческото слово, което Бог е вложил в сърцето му. And I don't know about you, И не знам относно вас, but I came with an open heart, но аз дойдох с отворено a сърце, ready spirit, с готов дух, with my ear с моите уши, inclined to hear what the Spirit of the Lord is saying. наклонени да чуят добре това, което Духа на Господа говори. And I believe after the conference is over, Вярвам, че когато конференцията God завърши, will have spoken something very powerful to each one of us. Бог наистина през това време вече ще е говорил силни неща на Our всеки lives един are от never нас. going to be the same. Нашия живот няма да бъде същия. Our lives will never be the same. Нашия живот няма да бъде I вече said our същия. lives will never be the same. Казах, нашия живот няма да бъде същия. Amen. Амин. You know, in the book of Mark, chapter 5, Знаете ли, в Марк 5 глава there's a story about a lady who had a disease for 12 years. имаше една история за жена, която беше болна от 12 години. She was flowing with blood for 12 years. Тя имаше кръвотечение 12 години. But one day she heard about Jesus. Един ден обаче чу за Исус. And the Bible tells her story like this. И Библията разказва нейната история така, That she pushed through the crowd. че тя разбута пътя си There was a през тълпата. determination in her heart. Това беше силно решение в There нейното was сърце. passion in her spirit. Имаше страст в духа And й. she pushed through the crowd. И тя проби път в тълпата. And she took a hold of Jesus. И тя се хвана за Исус. She took the hem of his garment. Тя хвана дреха на края на дрехата му. And the Bible says that power flowed out of him. Библията казва, че сила излезе от него в този And момент. what was a problem for 12 years И това, което беше проблем за 12 години, was immediately taken care of. изведнъж беше разрешен. Immediately taken care of. Изведнъж, моментално And разрешен. she was healed by the power of God. Тя беше изцелена от силата на Бога. That's how you and I have to be. Така трябва да бъде с мен и с теб. This weekend, this conference, Тази конференция, този уикенд, we need to push past ние наистина трябва да пробиеме своя път all of the circumstances, през всички негативни everything обстоятелства. that our mind has been thinking about, Всичко, което умът ти може да си помисли all като of the трудност. church problems that we have, Всичките църковни проблеми, които може every да problem имаме. at life gives Какъвто и us. проблем да е в твоя живот, And we have to push through. трябва да пробиеш своя And път. let's get a hold of Jesus. И нека да хванем Исус. Let's take a hold of Jesus. Нека всеки един от вас And да let's хване let the Исус. Holy Spirit Да имаме този дух, който хваща Божите put обещания. something in our heart Нещо в нашите сърца. that's going to change our life forever. Това ще промени нашия живот за винаги. Amen. Амин. Hallelujah. Халелуя! One last thing I want to read you, Едно последно нещо, което да ви and кажа. then I'll preach tomorrow afternoon. И след това утре ще проповядвам също. This is a powerful blessing out of the book of Numbers. Това е много специално благословение от книгата Числа. And I want you to lift your hands up like this. Искам Come on, да lift your вдигнете hands up. ръце. Come on, lift your hands up toward Jesus. Искам да вдигнете ръце към Исус. Let me read this to you. Нека да ви го прочита. The Lord bless you and keep you. Бог да те благослови и да те пази. The Lord make his face shine upon you. Нека лицето на Господа да осияе върху теб. The Lord lift up his countenance upon you Нека Неговото лице да гледа с тебе.
And may the Lord give you peace. И нека Бог да ти даде мир. And I believe peace is going to set in our spirit. И аз вярвам, че мир ще бъде установен в We're going нашия to дух. set in the glory of God. Ние ще бъдем потопени в Божията слава. God is going to speak to us. Бог ще ни говори. Dr. Sutton is going to teach us. Доктор Сатън ще ни получава. And we're going to receive the manna from heaven. И ние ще получим манна от небето. And our lives are going to be changed. В нашия живот. Amen. Амин. Amen. I love you. It's an honor to be with you. Обичам ви. Чест е за мене да бъда с вас. Бог да ви благослови. Амин. Халелуя! Божието Слово казва, че Исус Христос, самия нашия Господ, даде дарове на човеците. Това са скъпоценни дарове. Исус Христос даде на човечеството апостоли, пророци, евангелизатори, пастори и учители за назиданието, за укрепяването на тялото Христово, за неговото обучение и екипиране, за да можем ние всички, заедно, всеки един от нас, да извършим делото на служението. Нека да се изправим, искам да помоля всеки един в тая зала да се изправи като уважение към Господа и да посрещнем дара на служение в лицето на доктор Хилтън Сатън. So welcome. Which side do you like to work on? Thank you. Thank you. God Благодаря bless ви. you. Бог да ви благослови. You may be seated. Може да седнете, заповядайте. Always receive their welcome in the name of the Lord. Винаги приемам добре дошли поздрава в името на Господа. He gets all the glory and all the praise. Той заслужава цялата слава и цялата хвала. Amen. It's a pleasure for my wife and I to be here. За мене и за моята съпруга е удоволствие да бъдем заедно тук. This is our first time in Bulgaria. Това е нашата първа визита в България. I'm here because the Holy Spirit directed me to come. Аз съм тук, защото Святия Дух ме насочи да дойда. About 2 years ago, Преди 2 години I was in prayer, аз бях в молитва and the Holy Spirit began to inform me about future ministry. Святия Дух започна да ме информира за бъдещото служение. And part of that ministry was to go abroad. И част от това служение, което Святия Дух имаше за моето бъдеще, да пътувам в чужбина. And to particularly minister to the ministers. И специално да служа на служители. So beginning tomorrow morning, Така че от утре сутрин we're going to begin to study the Word of God concerning the catchings away. ще започнем да изучаваме Божието Слово относно изчезванията или вземанията в Библията. It's a very interesting study, Това е много интересно изучаване. and one that every Christian ought to know about. И това е тема, която всеки християнин трябва да разбира. However, we're going to focus on the ministers, Ние ще фокусираме на служителите, разбира се, so they in turn can share it with you. за да може всеки един служител в тази страна да споделя с другите това. And we're going to be studying biblical prophecy Ще изучаваме библейските пророчества. without doom or gloom. Без огън и жупел. Remember, the Apostle Paul tells us in 1 Corinthians 14 Помните, че апостол Павел ни казва в 1 Коринтини 13, that when we come together like this, че когато се събираме така, all things should be done unto edification. всички неща трябва да бъдат сторени за изграждане. That word edification means to build you up, Тази дума изграждане означава да бъдеш подсилен, to equip you to go out so you minister. да бъдеш подготвен и да излезеш, за да може ти да служиш на другите. Doom and gloom will not edify you. Огън и жупел няма да те изградят.
And there will be no fear in our ministry of Bible prophecy. И няма да има страх в нашето служение относно библейските пророчества. Because God hasn't given us the spirit of fear. Защото Бог не ни е дал дух на страх. So we're going to let the Word of God speak for itself. Така че ние ще позволим просто на Божието Слово да говори за себе си. It is powerful, То е силно. more sharp than a two-edged sword. То е по-остро от двостър меч. And as you hear the truth, И когато чуете истината, it will set you free. това ще ви освободи. I did not begin studying and preaching prophecy yesterday. Аз не съм започнал да изучавам и да служа относно пророчествата от вчера. Of my 60 years in the ministry, I have now spent some 50 of them studying the prophecies of the Scripture. От моите 60 години в служение, аз съм употребил 50 години от тях в това да изучавам и да служа относно библейските пророчества. And concentrating on the majestically wonderful book of Revelation. И да концентрирам на невероятната благословенна книга на Откровение. I often heard the book of Revelation as doom and gloom. Много често чувам, че за хората книгата Откровение е просто като огън и жупел. But the Holy Spirit just instructed me to study. Но Святия Дух ме инструктира просто да изучавам. And I made a discovery. И аз направих едно откритие. The book of Revelation is all about Jesus. Че книгата Откровение всъщност е цялата за Исус. It isn't about the tribulation. Тя не е за голямата скръб. It's not about the Antichrist and the mark of the beast. Тя не е относно Антихрист и белега на звера. If you open your Bible right now to Revelation chapter 1 and verse 1, Ако вие отворите вашата Библия точно сега, веднага, на Откровение, 1 глава, 1 стих, we'll give you a minute to do that. ще ви дадем минутка да го сторите. When you're at Revelation chapter 1, say amen. Когато отворите на Откровение 1 глава, кажете амин. Good. Готови сте? Notice the very first verse. Забележи първия стих. It says the revelation of Jesus Christ. Казва се Откровението на Исус Христос. The 22 chapters are all about Jesus. Всичките 22 глави са относно Исус. In fact, in those 22 chapters, На практика в тези 22 глави there are 55 direct references to Jesus. има 55 директни референции, показатели към Исус. And only 6 to the Antichrist. И само 6, които свързват нещата с Антихрист. The Antichrist is not a major personality in the book of Revelation. Антихрист не е главен персонаж в книгата Откровение. There is information about him Има информация за него, because he has a role to play. защото има роля, която да изпълни. But the entire book is about our Lord Jesus. Но цялата книга е за нашия Господ Исус. Many people know the Jesus of Matthew, Mark, Luke, and John. Много хора познават Исус от Матея, Марк, Йоан, Лука и Йоан. But they need to know the Jesus of the book of Revelation. Но те имат нужда да познават Исус също от книгата Откровение. It is the most triumphant book in all of God's Word. Защото това е най-триумфалната книга в цялата Библия. And our adversary, the devil, has done his best to keep us out of it. И нашия противник, дявола, е направил всичко възможно, за да ни държи далеч от нея. But he never has his way Но той никога не побеждава. because of the Holy Spirit, Поради Святия Дух, who is our master teacher. който е нашия главен учител. So I'm so thankful Така че аз съм много благодарен, that the Holy Spirit kept me interested in Bible prophecy. че Святия Дух ме държеше заинтригуван в библейските пророчества. And I learned much from our study of the book of Revelation. И аз научих много от тези изучавания на книгата Откровение. However, this evening, Тази вечер I want to give you some biblical basis for Jesus coming soon. искам да ви дам няколко библейски пасажа за скорошното идване на Исус. We firmly believe because of the fulfillment of biblical prophecies today Ние твърдо вярваме поради вече изпълнените библейски пророчества до днес,
that we are not only living in the last days, че ние не само живееме в последното време, but we're living in the time of the end, че ние също живееме във времето на края, which is the closing of the last days. което е последните дни. The term time of the end Термина последни дни was introduced by the prophet Daniel in chapter 12. беше въведен от пророк Данаил в глава 12. When we keep that term in proper context, И когато ние държим този термин в правилния му контекст, it is not a doom and gloom term. тогава този термин не е просто огън и жупел, страшни неща. There is nothing to fear of it. Не е нещо, от което да се страхувате. I tell the people back in the United States Аз казвам на хората, там откъдето идвам, Съединените щати, that the time of the end че последните дни simply means thank God it's Friday. означава благодаря ти Боже, петък е. We're near the end of the week. Ние сме близо на края на Jesus седмицата. is coming soon. Исус идва скоро. Amen. Амин. And we are exhorted by the Word of God И ние сме окуражени от Божието Слово to be looking for His appearing. да гледаме за Неговото появяване. Книгата Евреи, That in chapter 9 and че verse в глава 28, 9, стих 28, that it says, unto them that look for Him shall He appear. се казва, че тези, които го търсят, те, които го очакват, Той ще се яви на тях. Our Lord Jesus has given us some wonderful insight to biblical prophecies. Нашия Господ Исус ни е дал чудесна перспектива, разбиране отвътре на библейските пророчества. In fact, He prophesies often. И на практика Той самия пророкува често. Ordinarily, when someone thinks of Bible prophecy, Понякога обикновено, когато човек мисли за библейски пророчества, they consider the prophets of the Old Testament. човек счита за пророчества нещата от Стария Завет. But Jesus prophesies, Но Исус пророкува. and much of His prophecy has to do with our day. И по-голямата част на неговите пророчества има отношение с нашите дни. The Apostle Paul, Peter, James, and John also prophesied. Апостолите Петър, Йоан, Яков, те всички пророкуваха. But they prophesy concerning the church. Те пророкуваха за църквата. And we are the church. И ние сме църквата. But we are in the time of the end. Но ние сме в последните дни. We're very late in our time of working to get the job done. Ние сме съвсем накрая в това да извършим до край своята работа. So it's good for us to study Bible prophecy. Така че добре е да изучаваме библейските пророчества. The prophecies that I want to call your attention this evening Пророчествата, на които искам да обърнете внимание тази вечер, come from our Lord Jesus. произлизат от нашия Господ Исус. And I want to first of all go to Matthew chapter 24. И преди всичко друго искам да обърнем на Матея 24 глава. There's a parable that begins with verse 32. Има една притча, която започва с стих 32. The scriptures says, Писанията казват: now learn this parable from the fig tree. И научете притчата от смокината. Notice the word learn. Отбележете думата научете. Jesus is definitely saying we need to know this. Исус абсолютно твърдо определя: ние трябва да знаем тези неща. The more one knows about biblical prophecy, И човек колкото повече знае за библейските пророчества, the easier it is толкова по-лесно е to recognize prophetic events being fulfilled. да разпознае пророческите събития, които се случват в света. And Jesus has spoken of the fig tree. И Исус ни говори за смокината. Now the fig tree by the prophet Jeremiah А смокината според пророк Еремия in chapter 24 в глава 24 is identified, the fig tree is identified as the biblical symbol of Israel. смокината е определена като библейски символ на Израел. So when Jesus says, learn the parable of the fig tree, Така че когато Исус казва научете притчата за смокината, He is admonishing us to
to understand the plan of God for Israel. Той ни насърчава да разпознаваме и разбираме плана на Бога за Израел. Because by learning that plan, we're able to discern the signs of the times. Защото когато научаваме този план, ние разпознаваме знаменията на времето, в което живеем. If we can properly discern the signs of the times, И ако ние правилно разбираме тези знамения на своето време, then we will be looking for his appearing. тогава ние ще гледаме и ще очакваме за неговото появяване. But if we do not understand the signs of the times, Но ако не разбираме тези знамения на времето, we may misinterpret Scripture ние ще тълкуваме погрешно писанията. and not be looking for his appearing. И няма да очакваме неговото появяване. So it's very important Така че много важно е that we understand ние да разбираме. Jesus is coming soon. Исус идва скоро. The prophecies are all in place, Пророчествата вече са на своето място. and particularly Israel. И специално Израел. Now let's continue to read. Нека да продължим. Now learn this parable from the fig tree. When its branch has already become tender and puts forth leaves, you know that summer is near. И научете притчата от смокината. Когато клоните й вече омекнат и развият листа, знаете, че лятото е близо. Since Jesus understood from Jeremiah that the fig tree is a type of Israel, След като Исус, който разбира, че смокинята е символ на Израел, then he next gives us a little lesson based on nature. и с това разбиране той ни дава и следващ урок, който е основан на природата. We know that trees bud out in the spring. Ние знаеме, че листата на дърветата се разлистват през пролета. And the next season is summer. И следващия сезон е лятото. So a simple lesson from our Lord Jesus. Така че много простичък урок от нашия Господ Исус. That when the fig tree Israel begins to be restored, Че когато тази смокина, това дърво, наречено Израел, започне да бъде възстановявано, that a process of prophecy's fulfillment has begun. това означава, че един процес на изпълнение на пророчествата вече е започнал. And that process will lead us to the next season of prophetic events. И този процес ще ни заведе в следващото ниво на пророчески явления. The Lord doesn't want us to be ignorant of His plan. Господ не желае ние да бъдем невежи относно плана му. So Jesus is talking to us about Israel. Така че Исус ни говори относно Израел. The fig tree. Смокината. Let's read on a little further. Нека да четем по-нататък. So you also, when you see all these things, know that it is near at the doors. Също така и вие, когато видите всичко това, да знаете, че то е близо при вратата. Jesus is identifying a period of time in which Israel would begin to be restored. Исус определя един сезон на време, в който започва процеса на възстановяването на Израел. So we should understand there's another prophetic season about to begin. Така че трябва да разбираме от това слово. Идва друг сезон на изпълнение на пророчества. This prophetic season that's about to begin starts with his appearing. Този пророчески сезон ще започне с неговото появяване. We know that at his appearing there's going to be a great resurrection of all the righteous that have gone before us. И ние знаем, че при неговото появяване ще има много вярващи, които са умряли преди нас. Те ще бъдат възкресени. They will be resurrected and caught up. Те ще бъдат възкресени и вдигнати в небето. Then we understand all of us that will still be alive and ready for that event, looking for that event. И ние разбираме от Божието Слово, че всички, които сме живи тук на земята през това време, ние също ще бъдем вдигнати с тях. Тези, които очакваме появяването му. Will be caught up with the resurrected ones. Ще бъдем вдигнати, взети с тези, които са възкресени. To meet the Lord in the air. За да срещнем Господа във въздуха. The Bible is very clear Библията е много ясна относно about that event. Относно това явление. There are many references. Има много насоки и препратки към това. I'll be sharing those with you.
аз ще ги споделя с вас по-късно. Jesus makes a statement in John chapter 14 and verse 3. Исус прави едно изявление. He says, if I go away, Исус каза, ако аз се замина, I will come again. аз ще се върна. And then he tells us the purpose for the coming. И той казва също причината, поради която ще се върне и ще дойде отново. And that purpose is to receive us to himself. И тази цел е да ни приеме при себе си. Jesus is coming. Исус идва. He's coming for his people. Той идва за своя народ. We are his people. Ние сме неговия народ. And we need to be looking for his appearing. И ние трябва да очакваме неговото появяване. And especially now И особено сега, that Israel is in her 62nd year of existence. когато сега Израел е в 60, в своята 62 година на възстановено съществуване. The nation of Israel that had existed for such a long period of time ceased to exist. Нацията на Израел, която беше съществувала толкова много дълго време преди това, спря да съществува в даден момент. Some 600 years before the birth of our Lord Jesus. И около 600 years before Before the Jesus. birth of our Lord. 600 години преди раждането на нашия Господ Исус Христос. But Israel no longer existed. Но Израел не съществуваше повече. It was under Roman control. Беше под римско господство, робство. And when the Roman Empire fell, И когато Римската империя попадна, then it came under the control of the Ottoman Empire. след това земята на Израел беше под владението на Отоманската империя. And then during World War I, Great Britain took it over. И по времето на Първата световна война Британия завладява тези земи. But the British control ended on May the 14th, 1948. Но британският контрол завърши през май 14, 1948 година. The very next day, May the 15th, Следващия ден, на 15 май, the late David Ben-Gurion led the government of Israel back into session. Дейвид Бен-Гурион вкарва правителството в действие. For the first time in over 2,500 years. За първи път, за повече от 2000 и еди колко си стотин години. This is what Jesus is talking about here in Matthew 24. Ето за какво говори Исус тук в Матея 24 глава. Since the fig tree is a type of Israel, След като смокинята е символ на Израел, Jesus has said, when you see Israel beginning to be restored, когато видите, Исус каза, че Израел се възстановява, there's going to be a major change ще take има place. голяма промяна на това място. And that change occurs at his appearing. И тази промяна започва с неговото появяване. What you and I must learn Това, което аз и ти трябва да научим, is that biblical prophecies are being fulfilled very accurately. че библейските пророчества винаги се изпълняват акуратно. And they are setting the stage И те поставят сцената for additional prophecies to take place. за следващите пророчества да бъдат изпълнени. And the great prophetic event that we're looking for right now И голямото пророческо събитие, което ние очакваме сега, is the glorious appearing of our Lord Jesus. е славното появяване на нашия Господ Исус Христос. Matthew writes about it. Матей пише за него, Mark writes about it. Марк пише за това, Luke gives us more information. Лука ни дава още информация. And all this, the rest of this week, we're going to be talking about the catching away. И през цялото това време, до края на тая седмица, ще говорим за тея вземания и издигания. Let's go back to Matthew 24 and read additional verses. Нека да прочетем в Матея 24 глава следващите стихове. Let's repeat verse 33. Нека да повторим стих 33. So you also, when you see all these things, that is the restoration of Israel taking place,
that you are to know it is near at the doors. Също така и вие, когато видите всичко това, което означава възстановяването на Израел, да знаете, че той е близо при вратата. So because Israel is now beginning her 63rd year, Понеже Израел сега започва своята 63-та годишнина, the body of Christ right now everywhere ought to be extremely active at soul winning. тялото Христово по целия свят трябва да бъде изключително активно в печеленето на души. Every child of God is a designated soul winner. Всяко Божие дете е определен човек, който да печели души. Don't let the adversary tell you you can't win souls. Не позволявай на противника да те излъжи и да ти каже, че ти не можеш да печелиш души. You are full of Jesus, Ти си пълен с Исус, anointed by the Holy Ghost. помазан от Святия Дух, You have the Word of God to direct you. имаш Божието Слово да те насочва. It's time we invade the broad path and begin to win souls. Време е да излезем по пътищата и да печелим повече души. If you understand that biblical prophecies are being fulfilled, that will motivate our soul winning. Ако наистина разбираш, че сега е времето, в което се изпълняват библейските пророчества, ти трябва да бъдеш разпален човек, който печели души. However, if tonight you aren't all of that excited about Jesus coming soon, Тази вечер, въпреки че не сте чак толкова развълнувани за скорошното идване на Исус, the chances are you're not ready. това показва, че не сте готови. You're not looking for him. Не го търсите, не го And очаквате. you're weighted down with the cares of life. И вие и са натежали върху вас грижите на света. When you're all weighted down with the cares of life, you won't win souls. И когато ти държиш върху себе си всички тези тежки грижи на живота, ти не можеш да печелиш добре души. So the Lord has sent me here to you. Така че Господ затова ме е изпратил при вас. While I'm here, I'm in the perfect will of God. Докато аз съм тук, аз съм съвършената воля на Бога. There isn't another place in the world I'm supposed to be right now except Sophia. Няма друго място по целия свят, където трябва да бъда, освен точно тук в София. And I've come to deliver a word from God to you. И аз съм тук, за да освободя слово от Бога за теб. You're getting a word from God tonight. Ти получаваш слово от Бога тази вечер. You'll get another word from God in the morning. Ти ще получиш утре сутрин слово от Бога. And from Pastor Hall in the afternoon. И от пастор Хол след обеда. Then tomorrow evening I'll have a word from God for you. Утре вечер отново ще имам слово от Бога за тебе. I have a word from God for everybody that comes into this auditorium. Аз имам слово от Бога за всеки един, който влиза в тази аудитория. And we're getting it out of this book. И това произлиза от тази книга. Amen. Амин. You want a word from God? Искате ли слово от Бога? Get it from this book. Вземи го от тази книга. Amen. Амин. Now let's continue to read. Нека да продължим да четем. Verse 34. Стих 24. Assuredly I say to you, this generation will by no means pass away till all things take place. Heaven and earth will pass away, but my words will by no means pass away. Стих 34 и 35. Истина ви казвам, това поколение няма да премине, докато не се сбъдне всичко това. Небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. When Israel first began to be restored back in 1948, Когато започна първото възстановяване на Израел в 1948, there were many people who read this scripture and misinterpreted it. имаше много хора, които четяха този пасаж и го интерпретираха, тълкуваха погрешно. They said, aha, Israel is back. Те си казаха, аха, Израел се върна. And this generation will not pass away till all things are fulfilled. И това поколение няма да премине, докато всичко това не се изпълни. They misinterpreted the word generation. Те изтълкуваха погрешно думата поколение. And they decided that a generation was 40 years. И те сметнаха, че поколение е 40 години. 40 added to 1948
is 1988. 40 върху 1948 е 1988. We're a number of years past 1988. И тези години минаха до 1988. And then they said, И те си казаха, you take off 7 years from 1988 and Jesus will be coming in 1981. и ако отнемем 7 години от тези 88, това означава, че Исус ще се върне през 1981. And here we are in the middle of 2009. А ето ни сега вече по средата на 2009. Has everything already been fulfilled? Всичко изпълнено ли е вече? No. Не. But they're being fulfilled very rapidly. Но се изпълняват всичките неща вече много бързо. Did Jesus come in 1981? Исус дойде ли през 1981? No, I was ready and I'm still here. Не, аз бях тогава и сега съм още тук. Had he come in 81, I'd have been caught away. Ако той беше дошъл през 81, аз щях да се тръгна с него. The word generation is not referring to a number of years, Думата поколение не се отнася за брой години, but it is referring to the people of Israel, the fig tree. но се отнася за народа на Израел смокинята. And it's what Jesus is saying, Israel cannot be destroyed. И това, което Исус също казва, Израел не може да бъде разрушен. That all of the prophecies pertaining to Israel will be fulfilled. И всички пророчества, които се отнасят за Израел, ще бъдат изпълнени. You see, if any of this book failed, Разбирате ли, ако нещо от тази книга може да пропадне, then Satan would have a weapon to use against the word. това означава, че Сатана ще има възможност да атакува Словото. And that weapon would be the word has failed. И това оръжие ще бъде падането на Словото. You can be certain this book will never fail. Но ти трябва да бъдеш сигурен, че тази книга никога не може да пропадне. Това Слово не пропада. Therefore, all the prophecies about Israel Затова всички пророчества относно Израел will be fulfilled. ще бъдат изпълнени. And nothing will be able to defeat Israel. И нищо няма да може да победи Израел. Now let's continue to read in verse 36. Нека да продължим да четем в стих 36. But of that day and hour no one knows, not even the angels of heaven, but my Father only. А за онзи ден и час никой не знае, нито небесните ангели, нито Синът, а само Отец. Jesus is simply saying, of the day and the hour of his appearing, at which time there will be the resurrection and the catching away, no one knows. Исус обяснява ясно, че относно часа и точното време, в което Той ще се появи със своите ангели и ще вдигне църквата, никой не знае, освен Отец. But the better we understand biblical prophecies, the more we understand he's coming soon. Но колкото по-добре разбираме библейските пророчества, толкова по-добре ние ще разбираме, че Той идва скоро. And we have the Lord Jesus and the Apostle Paul urging us to be ready. И ние откриваме, че сами Исус и апостол Павел ни окуражават да бъдем готови. Not hoping we're ready, Не да се надяваме, че сме готови, but actually knowing that you know I am ready to meet the Lord in the air. но във всяко едно отношение ти абсолютно да си сигурен. Аз съм готов да срещна Господа. I've made a discovery. Аз направих това откритие. As long as I keep myself involved with serving the Lord day by day, Колкото повече откривам за това, че служа на Бога ден след ден в живота си, I have less trouble staying ready. аз имам по-малко проблеми да бъда готов. When you're about the Lord's business of soul winning, Когато ти си въвлечен в Божия бизнес да печелиш души, you're going to discover it'll help you stay ready. ти ще откриеш, че това ще ти помогне да бъдеш готов.
Because we do not know the day nor the hour. Защото ние не знаеме нито часа, нито деня. The angels do not know. Ангелите даже не знаят. Jesus himself declared that he did not know. Исус самия заяви, че той не знае. But the fulfillment of biblical prophecies began to cause us to know we're in the season of his appearing. Но изпълнението на библейските пророчества ни позволява да разберем, че ние сме точно в сезона на края. The next verse says, Следващия стих казва: but as it was in the days of Noah, so also will it be, will the coming of the Son of Man be. И както стана в Ноевите дни, така ще бъде и пришествието на човешкия син. For in the days before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage until the day Noah entered the ark, and did not know until the flood came and took them all away. So also will be the coming of the Son of Man. Защото, както и в онези дни преди потопа, ядяха и пиеха, женеха се и се омъжваха до деня, когато Ной влезе в ковчега и не се усетиха, докато дойде потопът и завлече всички. Така ще бъде и пришествието на човешкия син. Now let me remind you, at his appearing, there will be a great resurrection and then a catching up of the living saints with the resurrected ones, and that's the event that Jesus is making reference to. Ние разбираме, че в неговото появяване и идване ще има голямо възкресение на тези, които вече са починали в Христа. Then all of you being ready, и след това вие всички, които сте готови, will be caught up with the resurrected ones to meet the Lord in the air. Ще бъдете вдигнати заедно с възкресените, за да срещнем Господа във въздуха. Bible prophecy is telling us we have a future. Библията, пророчествата на Библия ни казват, имаме бъдеще. It's an exciting future. И това е вълнуващо бъдеще. Remember the scriptures tell us, помнете, че писанията ни казват, that this earth is not our home. Че тази земя не е нашия дом. We're but strangers and pilgrims here. Ние сме тук странници, пътешественици на тая земя. And we're looking for a homeland. И ние очакваме и търсим своя дом. Because we accepted Jesus as our savior, понеже сме приели Исус за нашия спасител, we may yet be on this earth. Ние може да сме все още на тази земя, but we're not like it. Но ние не сме от нея. We have been changed. Ние сме били променени. New creatures in Christ. Нови създания в Христа. All things have passed away. Всички стари неща са преминали вече. The new has come. Новото дойде. And we are anointed by the Holy Spirit. И ние сме помазани от Святия Дух. To be the children of God. Да бъдем децата на Бога. That do business for God. Които ще извършат делото на своя Отец на тази земя. Всеки ден. And the more that we stay involved with Jesus, и колкото по-близо стоим с Исус, the easier it is to be ready to go. Толкова по-лесно е да сме готови да тръгнем. Oh, it's good here tonight. О, хубаво е тук тази вечер. Now notice that Jesus gives us some insight as to the economy before the rapture, the catching away. Исус също ни дава да можем да разпознаем и да видим нещата, свързани с икономическите развития на последното време. He draws his information from the time of Noah before the flood. Той взема своята информация и изтегля от времето, дните на Ной. And he says they were eating and drinking and marrying and giving in marriage. И се казва, че те се омъжваха, женеха се, ядяха, пиеха. That denotes a strong economy. Това означава, че е имало силна икономика тогава. I understand right now we're having global downturn in the economy. Аз разбирам, че сега имаме един глобален такъв, едно глобално занижаване на икономиката. But it's temporary. Това е временно. The reason we know it's temporary is поради която знаем, че е временно, is because Jesus compares the time of Noah е защото Исус сравнява времето на Ной to the time of his appearing. с времето на неговото появяване.
Eating and drinking and marrying and giving in marriage Ядене, пиене, женене, омъжване, denotes a prosperous time. те показват едно проспериращо време. The economy has to be strong. Икономиката трябва да е силна да се случва всичко това. And as you and I serve God very well, И когато аз и ти служим на Бога силно и добре, and follow the instructions of the Word, и следваме инструкциите на Словото, our economy is guaranteed. нашата икономика тогава е гарантирана. I am a tither. Аз съм човек, който дава десятък редовно. I am a giver. Аз съм давач. I found out a long time ago Аз открих отдавна още, that if I do what the Scripture tells me to do, че ако правя това, което писанията ми казват да правя, God does what He says He would do. Бог наистина ще изпълни това, което казва. Amen. Амин. It's good to obey God. Добре е да се покорим на Бога. In fact, when it comes to your economy, И що се отнася до вашата икономика, the Father says through the prophet Malachi Отец казва чрез пророк Малахия, that you should try Him. че трябва да го опиташ, Bring all the tithe in, да донесеш десятъка си. and then give an offering. И освен десятъка да дадеш дарение. And the Father has said, И Отец казва, I will open the windows of heaven аз ще отворя тогава небесните двери and pour out blessings you cannot contain. и ще излея върху вас благословение, което да не може да поберете. And I will rebuke the devourer for И your аз ще sake. смъмря поглъщача. If there was no other benefit of tithing and giving, Ако нямаше да има никаква друга полза от това да даваме десятък и дарения, but the one of having the Father rebuke the devourer, но даже да беше само това единствено, че Отец ще смъмри поглъщателя. that would be sufficient to be a tither and a giver. О, това ми е достатъчно да бъда давач и човек, който дава десятък. Though we do not know the day nor the hour of the Lord's appearing, Ние не знаем деня и часа на Божието, на Господнето появяване. He's given us signs of the times. Той просто ни е дал знамения на времето. And as those signs, prophecies begin to be fulfilled, И когато тези знамения, пророчества се изпълняват, then we know Jesus is coming soon. ние разбираме, Исус идва скоро. And beginning to understand that He's coming soon, И разбираме, че Той наистина идва скоро. then we want to do what the Scriptures instruct us to do. Когато наистина разберем, че Той идва скоро, ние сме готови да изпълняваме това, което писанията ни инструктират да вършим. Matthew has some more to say about that. Матей има още малко да каже относно това. Let's look at a description he begins to give us Нека да погледнем in verse 40. в стих 40. Two men will be in the field, one will be taken, the other left. Two women will be grinding at the mill, one will be taken, the other left. Тогава двама ще бъдат на нивата, единият ще бъде взет, а другия ще бъде оставен. Две жени ще мелят на мелницата, една ще бъде взета, а другата ще бъде оставена. Jesus is describing the event of his appearing and talking about those that are ready to go. Исус описва момента на неговото появяване и какво се случва с тези, които са готови да тръгнат с него. And those that were not ready were left behind. А тези, които не са готови, са оставени. He goes on to say, Също продължава. watch therefore, for you do not know what hour your Lord is coming. Затова бдете, защото не знаете в кой ден и час ще дойде вашия Господ. This word watch means that we're alert. Тази дума бдете означава ние да бъдем будни. Do not allow the world, Не позволявай на света, material possessions, на материалните придобивки to blind you да те заслепят of the truth of God's word. относно истината на Божието Слово. We need to be watchmen Ние трябва да бъдем наблюдатели, стражи about the master's business. относно делото на нашия Господ. And when we are, И когато ние сме такива, the Father takes care of us. тогава Отец се грижи за нас. Amen. Амин. I'm sure all of you have had experiences Аз съм сигурен, че всеки един от вас има своите преживявания. at some time or another in your life И един момент или друг момент във вашия живот. in which God came on the scene miraculously.
моменти, в които Бог се е проявявал на сцената на живота ви свръхестествено. During World War II, Чудотворно. По времето на Втората световна война, I came down in an airplane. аз се приземявах с един самолет. It crashed. Аз катастрофирах с When самолет. it hit the earth, it should have exploded. И когато самолета удари земята, трябваше да експлодира. It didn't. Но не експлодира. It should have then quickly burst into flame. Трябваше бързо да избухне в пламъци. It didn't. Но не се случи. The plane was totally destroyed. Самолета беше напълно разрушен. I didn't have a scratch, a bruise, a whiplash. Аз нямах никаква дръскотина, никаква синина, никакво натъртване. Amen. Халелуя! All Амен. the glory goes to the Father. Цялата слава отива към Отец. He wasn't through with me yet. Той, Отец, имаше работа за мене още. I often say I had angelic airbags. Аз вярвам, че имах ангелски възглавници. Amen. Амин. God does look after his own. Бог винаги се грижи за своите. Our part is to keep on obeying him. А нашата част е просто да бъдем покорни, послушни. Finding out from the Word of God Да откриеме от Божието Слово. where we are in God's timetable Къде се намираме според Божието разписание? and what we ought to be doing. И какво трябва да вършим? There's a role for everyone. Има роля за всеки един. Let's read a little further. Нека да прочетем нататък. Стих 44. Therefore you also be ready, Затова и вие бдете, not thinking about getting ready, бъдете готови. Не На- просто си мислете да сте готови. not hoping that maybe you are, Не се надявайте просто аз сигурно съм готов. but Jesus said, be ready. Но Исус каза, бъди готов. Learn how to live a ready life. Научи се как да живееш живот в готовност. So if Jesus comes in the night, you're ready. Така че ако Исус дойде вечерта, ти си готов. If he comes in the morning, you're ready. Ако дойде сутринта, ти си готов. If he comes at the noonday, you're ready. Ако дойде след обяд, ти си готов. He is going to come Той ще дойде, because he said, защото каза, if I go away, ако аз си отида, I will come again. аз също ще се върна отново. And he tells us to receive us to himself. И той казва защо? За да не придобие, да не вземе със себе си. So at his appearing, Така че при неговото появяване, he doesn't come down to the earth. той не идва на земята, He just enters the earth's atmosphere той просто идва в земната атмосфера and calls us up. и ни извиква горе. And we are to be looking for that event. И ние трябва да очакваме това събитие. Let's continue to read. Нека да продължим да четем. Verse 45. Стих 45. So then, a faithful and wise servant. И така, кой тогава е верният и разумен слуга? I want to read that again. Искам още веднъж да го прочета. A faithful and wise servant. Верен и разумен слуга. Turn to someone sitting close to you Обърни се към някой, който стои до теб and say to them, и му кажи, we need to be ние трябва да бъдем faithful and wise servants. верни и разумни слуги. Say it. Кажи го, кажи го. Good. Yes. Wonderful. Me too. Me too. Алелуя. Now look at the next, look at verse 45. 45 стих, гледайте, гледайте. Who then is a faithful and wise servant, whom his master made ruler over his household to give them food in due season? Кой тогава е верният и разумен слуга, когато господарят му е поставил над домашните си слуги, за да им дава храна на време? All of us have a part in the plan of God. Всеки един от нас има част и роля в Божия план. We preachers have an assignment, Ние проповедниците имаме назначение, but we can't do it all. но ние не можем да извършим всичко. Paul makes it very clear Павел много ясно го казва. in Ephesians chapter 4, beginning with verse 11. В Ефесяни 4 глава с начало стих 11.
that apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers че апостоли, пророци, евангелизатори, пастори, учители minister the word to you, служат със словото на теб. and you go out with the word И ти излизаш навън със словото and do the work of the ministry. и извършваш делото на служението. The ministers do not do the work of the ministry. Служителите не могат да извършат делото на служението. When we become encumbered with doing the work of the ministry, Когато ние се обременим с цялото дело на служението, it hinders our ministering to you. това ни пречи да служим подобаващо на вас. So don't expect your pastors to do all the work. Така че не очаквайте вашите пастори да извършат всичката работа. Let them give themselves to the study of the word and prayer. Позволете им, дайте им възможност и време те да изучават Божието Слово и да се молят. Because when they do, Понеже когато го правят, they're giving the Holy Spirit something to work with. те дават възможност материал на Святия Дух да работи. And he will anoint the man of God И той ще помаже Божия човек to minister to you да служи на теб, so that you receive, така че ти да получиш and that which you receive, и това, което получиш, you go out and do the work of the ministry. ти излизаш в твоя живот навън в света и извършваш делото на служение. And let me remind you for the third time, И нека да ви напомня за трети път, our number one assignment is soul winning. нашето номер едно назначение е да печелим души. We need to be concerned about our neighbors. Ние трябва да сме загрижени за съседите си. We need to be concerned with the people where you work. Трябва да сме загрижени за колегите, хората с които работим. You need to be concerned with the people in the marketplace where Трябва you да shop. бъдеш загрижен за хората, които срещаш на пазара, на улицата. Just like you, they need Jesus. Точно както и ти, те също имат нужда от Исус. You know him, you have him, share him. Ти го имаш, ти имаш от него, сподели го. Amen. Амин. Let's read a little further. Now Jesus is talking about a faithful and wise servant that has an assignment. Исус говори за един верен и разумен слуга, който има назначение. Notice verse 46. Забележете 46 стих. Blessed is that servant Блажен е онзи слуга, whom his master when he comes will find him doing what the master's given him to do. блажен е онзи слуга, чийто господар, като си дойде, го намери, че прави така. Това, което му е поставил като задача. We want to stay active serving God, Ние искаме да бъдем активни в това да служим на Бога. so that when Jesus appears, we're ready. Така че когато Исус се появи, ние сме готови. Let's look at the next verses. Нека да погледнем и следващите стихове. Assuredly I say to you that he will make him ruler over all of his goods. Истина ви казвам, че ще го постави на целия си имот. Now, this verse 47 Този стих 47 is talking about the man or the woman of God говори за един мъж или жена на Бога, that maintains their daily walk with the Lord Jesus, който устоява своя ежедневен живот с Исус letting him not only bless them and supply their need, и позволява на Бог не само да ги благослови и да снабди нуждите им, but allowing him to work through them in behalf of others. но позволява на Бог да служи чрез тях на другите около тях. And in so doing, staying ready for his appearing. И когато прави така, този човек е готов за неговото появяване. Because Jesus is declaring Защото Исус декларира, that the servant that's doing what he has been assigned to do че слугата, който прави това, което му е назначено да върши, will get to rule over all that he has. ще управлява целия имот на господаря. When is it that we get to rule and reign with Jesus? Кога е това да управляваме и да царуваме с Исус? During his 1,000-year reign right here on planet Earth. Реално през тези 1000 години на неговото царуване на тази земя. He will rule and reign the earth
from Jerusalem. Исус ще управлява тази земя за 1000 години от Иерусалим. You're closer to Jerusalem than we are in the United States. Вие сте по-близо до Иерусалим, отколкото ние в Щатите. He В Америка. is coming back to reign. Той се връща, за да управлява. But before he comes back to reign, he's coming to catch away his church. Но преди да се върне да управлява, той ще вдигне църквата. And we need to be ready for that event. И ние трябва да сме готови за това събитие. And those that are ready for that event И тези, които са готови за събитието and are caught up to meet him in the air, и са готови да бъдат вдигнати във въздуха, come back to the earth with him да се върнат отново с него to rule and reign for 1,000 years. и да управляват и да царуват с него 1000 години. That's what Jesus is referring to in Ето- verse 47. Какво говори Исус в стих 47? So in these verses of Matthew, Така че тези стихове в Матей, Jesus has given us insight to a long period of time. Исус ни дава едно прозрение за много дълъг период. From the time of his appearing От времето на неговото появяване, until he returns to the earth, докато се върне на земята in which he then rules for 1,000 years, и след това царува, управлява 1000 години. and we are with him. И ние сме с него. What a wonderful, wonderful plan. Какъв чудесен план. Now, what we have studied tonight Това, което изучавахме тази вечер from the 24th chapter of Matthew, от Матея 24 глава, Mark gives us additional information in chapter 13. Марк ни дава допълнителна информация в глава 14. And Luke gives us more insight in chapter 21. Лука ни дава още прозрение в глава, which chapter? Chapter 21. 21. So Matthew 24 Така че Матей 24 is a sister chapter е сестринска глава to Mark 13 and Luke 21. на Марк 13 и Лука 21. So if you study Matthew 24, Така че ако изучаваш Матея 24, study Mark 13 and Luke 21. изучавай също Марк 13 и Лук 21 и Лука 21. And if you study Luke 21, И когато изучаваш Лука 21, be sure you study Mark 13 and Matthew 24. бъди сигурен, че изучаваш също и Марк 13 и Матей 24. And when you do so, И you кога- get all of the information И когато правиш така, ти ще събереш цялата информация concerning the wonderful events относно прекрасните събития, that the Lord has designed for the believing community. които Бог е моделирал за живото общество. So tonight I want you to take hold of these truths. Така че тази вечер искам наистина да хванете добре тези истини. We are in the season of His appearing. Ние сме в сезона на Неговото появяване. We know this because the nation of Israel is with us. Ние знаем това, защото нацията Израел е вече с нас. The many prophecies pertaining to Israel's restoration Има много пророчества за възстановяването на Израел. are in the process of fulfillment. И те са в процес на изпълнение. And Jesus has used those prophecies Исус употреби тези пророчества to inform us да ни информира, that when we see them being fulfilled, че когато определен сезон се изпълни, He's coming soon. той идва скоро. And it's wonderful to know the truth. И е чудесно да познаваме истината. And because we know the truth, И понеже ние познаваме истината, get ready to meet Him in the air. бъди готов да го срещнеш във въздуха. Amen. Will you stand with us? Амин. Бихте ли се изправили? The Holy Spirit is present with us. Святия Дух е с нас. You have heard the Word of God Вие сте чули Божието Слово, that is being accurately fulfilled. което акуратно, точно е изпълнено. And Jesus is coming soon. Исус идва скоро. You are either ready or you need to be.
Ти или си готов, или имаш нужда да станеш готов. If you can't honestly say tonight, I am ready to meet him in the air, Ако ти не можеш искрено да кажеш пред Бога, аз съм готов да го срещна във въздуха, then I would like to have a prayer with you. тогава аз бих желал да имам непременно молитва с теб. So if you would just begin to move out from where you are, including the balcony, Така че навсякъде, където сте, включително и балкона, and come and stand right here in the front. ако има хора, които не са готови да срещнат Исус, можете да излезете от вашите места и да дойдете отпред. I will pray with you. Аз ще се моля с вас. Will you just come right on? Може да дойдете. If you can't say all is well with your soul, Ако ти не можеш да кажеш, да, всичко е наред с моята душа, why go on that way? защо да продължаваш по този несигурен начин? Remember, Помни, if you cannot say, I am ready ако не можеш да кажеш, аз съм готов to meet Jesus in the air, да срещна Исус на небето, then I want to pray for you and with you if аз you'll come искам forward. непременно да се моля с тебе. I И ти wait. можеш да дойдеш напред. Аз ще изчакам. Аз искам тази вечер всеки да се тръгне от тук с пълното разбиране. Да, аз съм готов. Remember, this world is not your home. Помнете, този свят не е вашия дом. In fact, as we study the prophecies of the Scripture, На практика, докато ние изучаваме пророчествата на Библията, we discover this world is temporary. ние разбираме, този свят е временен. According to the Apostle Peter И според апостол Павел, and the, Петър, извинявайте, and the book of Revelation, и книгата Откровение, this earth and all that's in it will be burned up. цялата тая земя и всичко, което е в нея, ще изгори като свитък хартия. So this world is not your home. Така че този свят не е твоя дом. It's much better that you be holding on to Jesus. Much better Yes. that they hold on to Jesus. Много по-добре да се държиш за Исус, а не за света. I want all of you that came forward Искам to, всички, които дойдохте напред, to pray this prayer with me. да се молите с тази молитва след мен. It will be your prayer. Това да бъде вашата молитва. So pray with me Така now. че нека да се молим сега. Heavenly Father, И повтаряйте след мене. Небесни Отче, in Jesus' name, в името на Исус, thank you for loving me. благодаря ти, че ме обичаш. Thank you for being patient with me. Благодаря ти, че си търпелив с мен. I ask Аз моля in the name of Jesus в името на Исус that you forgive me ти да ми простиш and let his blood и да позволиш Неговата кръв, that he shed on the cross която Той проля на кръста, wash me afresh. да ме очисти и направи нов. I believe Аз вярвам, you're hearing my prayer. че ти чуваш моята молитва. I believe Аз вярвам, that you're answering my prayer. че ти отговаряш на моята молитва. In Jesus' name, В името на Исус. I receive the answer. Аз приемам отговора. I am forgiven. Аз съм простен. I'm restored. Аз съм възстановен. I confess Аз изповядвам. all is well Всичко е наред in my soul. в душата ми. In Jesus' name. В името на Исус. Amen. Амин. Now thank him for it in your way. Сега Thank благодари him му по for it. твоя собствен начин. Praise Благодари God. на Бога Thank за you, това. Jesus. Хвали Господа. Now, think with me Благодарим for a ти, moment. Исус.